това, което е заложено така като семки на бъдещи проблеми, в началото на така промишленото отглеждане, промишленото земеделие, от тогава е започнало да се създават тия проблеми, които ние не можем да ги отметнем, по-конкретно резидбите. Ябълките и крушите, преди малко споменах, се присаждат най-често на слабо растяща подложка, която е вегетативна. Ако срещаме една ябълка, така имаме семчето. Да я нагледим. Ето ябълката, да, добре, Марина. Така, ако засееме, щом е семенце, то се засява. Засяваме. Семчицата, тя дава едно растение, което прави дълъг осев корен. Той може да стигне до метри. Метри, 3, 5, 8, може 10 и повече метри дълбочина вече, когато е възрастно дървото. Съответно, това растение бъдещо с тия дълбоки корени влиза в почвени хоризонти, в които има по-постоянна влага. При засушаване не му се отразява. Другия вариант за ябълките има сортове, които правят много издънки. Те са диви, те не раждат или раждат дребни, неугледни плодични, така не много приятни и за ядене, но пък тия многото издънки, когато ги загърлят с земя, те пускат коренчета. След това ги орязват и от всяко едно такова издънчица, представяме си го така, млади такива леторашчета, когато се изрежат и отделят, те вече са пуснали коренчета, върху тях се присаждат, но те правят не такава тип коренова система с осев корен, а правят брадеста така, в по-плиткия почвен хоризонт, където съответно при засушавания веднага се чувства дефицит на влага, на хранителни сокове към цялото растение. И идва друг момент, който на нас съсети ни е така болен. Надявам се, че и Мария ще го сподели така. Така наречените вече ГМО продукти, които аз не ги приемам, бъркат се в Божите творения. Така. Значи във всяка една клетка на това растение, на всяко едно растение, на всяко живо същество има така ДНК. Значи, това е наследствената информация, това е една веришка, която дава програмата, казано на един груб технически език, на това растение как да се развие. Когато ние сме го присадили това растение върху тая слаба коренова система и отгоре слагаме другото растенице, калема. Обикновено се прави с 2 пъпчици на първо време, то после се развиват. Това, което е отгоре, да приеме примерно тая златна превъзходна, която разбрах, че имате тук, то иска. Неговото ДНК му залага едни размери, които трябва да постигне като възрастно растение, може 3, 4, 5 метра. Но след като кореновата система е слаба, тя не може да му осигури и какво се получава? Почва да боледува. Или в основата вече голямото дърво, или в основата, където е точно присъдника и корените. Тук започват да се появяват язви, може и по дървото или по дебелите клони. Това е недостига на хранителни вещества. За да ги балансираме, за да изравниме горе-долу потенциала на кореновата система и отгоре трябва да се и затова всъщност се реже. Това е едно. Да се сети. Ами не, това е моето обяснение, което няма да го срещнете точно така в учебник.
Аз съм завършил Пловдив, селскостопански институт, но тук тия дни, вчера споменавам на ЕТС, по-редко се докосвам до тия книги. Не, че няма какво да се научи, но това, което съм го научил, е много малко. Другото са един баласт. Значи, извинявам се на авторите, защото той не записва. Със сигурност. Но така е. Вече това е направено да се присаждат на тия слаби подложки под едно такова оправдание и цел растенията да са ниски, да могат да се правят всички операции лесно, достъпни за човешкия бой така, от резидби, третирания с каквото иде, до брането. И се получава една груба форма на взаимоотношение, казвам го с моя си език, между човека и растението. Едно малко насилствено рязане. Но след като го имаме в градината дръвчето, което е на такава основа, ще трябва да прилагаме този начин. Говоря за резидбите конкретно. За отдолу и аз бих го гледал, защото така въпросът беше за вашата конкретно градинка. И аз бих го гледал точно по този начин, да си има тревичка, да се коси. Тревичката, ако е окосите, може да я слагате. Аз си оставам директно там. Може да я слагате около стеблото и корен, защото в такъв случай тя върши работата на мулч. Мулч е... Да запазва влагата. Влагата, точно така. Може да е от растителни отпадъци всякакви или от дървообработваща промишленост. Да, той реже тук дърва и аз събирам в чували. Тригната лаш, да. Това пак е отвътре. Да. Ами човек, когато се докосне с оная божествената, вътрешната същност, нещата си се наместват така. И тук сега, примерно, израснаха една камара пичове или какво им викат. То даже се вижда тази круша. Да. Направо са като гора нагоре от това, дето ги изрязаха. Това трябва ли да ги... Това споменах на бащата на Ети, защото той на техното село там някъде Ломско каза, че орязал и сега трябва още по. Аз му казах, той се съгласи, защото има някакви примери така в практиката си. Дърветата по принцип, най-често и тия, които са в по-млада възраст и средна възраст, точно така отреагират. Колкото е по-силно растението, при една такава... Стана огромно като храст направо. Да. При такъв отрез дебел, който виждам, колкото е по-дебел отрезът, толкова повече такива издънки, не издънки, леторасти обрастват там. И когато е силно растението, тия леторасти може да стигнат до метър и повече. И аз обикновено им казвам на хора, защото ето, те беха свидетели, идвайки насам, двама ми звънят да мина да им орежа дървченца. И когато режа, аз им казвам, трябва внимателно да се реже, да се усеща баланса между растежа и плододаването. Когато се ощети от към надземна част, от към леторасти, избиват тия леторасти едногодишните и тогава става трудно вече овладяването на растежа. Сега трябва ли пак да ги махнем или... Значи това, което казах на как беше? Кръстин. Да, казах му, че е желателно тия всички чепове. Ето, ще го нарисувам тук, за да... Значи, както... Примерно, не е точно онова дърво, но примерно, ето така имаме дърво. Тук е имало клон, примерно, и е отрязан. Значи, при внимателно наблюдаване на всички дървета, дали са по-стари или по-млади, тук, точно на разклонението има така, кората по-интересна, като пръстенче стои. Тук също. Самите кората, както е напукана, е малко по-различна. Скъстена, може би, там се да, жилката. Да. Значи, отреза е желателно да бъде непосредствено, не от към дървото на това своеобразно пръстенче, непосредствено до него отвън. И веднага, да се да се обработи,
Ако идната година, ако е много дебел отреза, ако идната година се види, че тая замазка се е олющила, по някакъв начин се е нърня, пак да се намаже. Значи съвършена е природата. То започва да си затваря тая рана. Даже аз имам на една флашка. Аз май съм виждала, деца едно се обръща. Точно така, точно. И така, понеже вървя в тая посока, това, което позволява, което осъществява затварянето на раната, е същото, което осъществява срастването при присаждане, което след малко ще го направим неколкото вида. Срастването между това парченце, клонче и дивото, издънката, която е там някъде, или дивата в гората овошка, нали, дивячка, круша, слива, дюла, ябълка, киселица. Така. И сега конкретно правиме една рисунчица, оголемена на клонче. Така. Има дървесината с годишните кръгове. Моите приятелчета сега ще кажат годишните кръгове какво са? Така. Значи всяка година дървото прави по един такъв кръг. Съответно, ще отворя още една скобичка. Това дръвче прави по-голема рисунка на един евентуален такъв отрез. Тия кръгове могат да бъдат по-големи или по-малки. От чертичка, образно казано, до чертичка. От годината, да. Точно така. Ако тя е била по-дъждовна, по-хубава за растежа, тя е станала по-голем годишния кръг. Така. Това нещо, айде тук ще го нарисуваме символично, така, това е кората. От тук навътре, това нещо, айде така ще го заштриховаме, това нещо, да го изведеме насам, дървесина. А тук една тънка чертичка рисуваме, като наистина в действителност се вижда много трудно. Да? Камби ли беше? Точно така. Много добре. Много добре ми помага. Камби. Камбиален слой. В италианския... Учил го е откъде. Ти ако се напъваше. Да. В италианския камбио означава сменям. И тук точно този слой сменя. Своеобразна смяна. Той се дели всяка година и навън дава кора, а навътре дава дървесина. Така. Той осъществява ето това затваряне на раната, той осъществява, пак казвам, при присаждане срастването. И съответно, щом като той е камбиален слой, е толкова отговорен за този момент на срастването, значи при присаждането това е акцента, който няма да го видите в книгите. Трябва да съвпаднат точно тия слойчета. Защото аз съм чувал, някой казва... Това е много трудно да се съвпаднат на Не е трудно. Това трябва да се гледа дебелината на пръчката? Не. Някой казва така. Аз отрезах и пробих с бормашината и набих тия клечки и викам, задръж. Не дей до там, защото камбиалният слой е само тук, под кората, между кората и дървесината. Вътре няма, не се дава никакъв шанс да срасне въпросния отрез. Ти за тия нищо не казваш, това са никога да ги махаме. Значи, тия многото ще се махат, аз не правим. Додолу ли да си ги изрязвам цялото? Тия тънките, да.